те попитам, можеш ли да бъдеш истинска анаконда? Като в Наники Минаж анакондата. Горе-долу да, да го лапаш макарите. Примерно това така. Не ми е чак толкова голям задника. Това е единственият не, проблем. Не, анаконда имах предвид, като го хванеш, да го лапаш с макарите. Примерно това. Нали, все пак няма да е някой трети крак негърско краче, нали, нормално.